Здравейте, аз съм Стефан от магазин за матраци Моят матрак. В това видео ще си поговорим за подматрачните рамки и как те помагат на матрака и съня ви. Обаче видеото ще продължи след като се абонирате за канала ни. Ето тук е бутона, абонирай се и камбанката пожелания. Готови ли сте? Да започваме! Ето така изглежда една подматрачна рамка в бюджетния ценови клас. В случая рамката е с метален профил. Има ламели, които са с лека извивка нагоре. Ама така да завъртим да се види. Лека извивка нагоре. Изработени са от напластена букова дървесина и са захванати за самата рамка чрез пластмасови държачи. Другата особеност при тази рамка е тази планка тук, която виждате. Тя служи за леглата, които са с повдигащ механизъм, да може механизма да се захване за нея. Имайте предвид, че някои рамки тази планка е включена в цената, при други, като рамка Comfo Ideal от матраци Paradise, тя се заплаща допълнително. Освен металните рамки, има и дървени такива. Нека да видим дървената. Ето, така изглежда една изцяло дървена рамка. Разликата с металната е видима. Просто самите профили са изцяло от дърво. В случая тази е с напластена дървесина, ако може да се види тук пак. Минуса на тези рамки е, че не са подходящи за монтиране на легла с повдигащ механизъм, тъй като механизмите се захващат с доста големи винтове за самата рамка. Натоварването е доста голямо, особено при механизмите с газови амортисьори и големи легла спални. Затова не препоръчваме този вид дървена рамка да се монтира на легла с повдигащ механизъм. Нека да разгледаме следващата. Ето това е рамка в среден клас. Както виждате, разликата е осезаема и видима. Тук ламелите са доста по-тесни като ширина и са много повече на брой. По този начин тежестта се разпределя на по-голяма площ и ламелите са доста по-издръжливи и запазват тази извивка нагоре по-дълго във времето. Друга съществена разлика и видима е начина на захващане на ламелите. Тук е с силиконови държачи, които стоят върху самата рамка и са доста по-еластични, което правят рамката по-мека. Още един плюс на тази рамка е тази опция за твърдост. Тук, както виждате, тези 4 ламела отзади имат още по един. Като се съберат в средата, двата ламела се отпускат и рамката става доста по-мека. Като се дръпнат в края, ламелите се стягат и стават доста по-твърди. Тази опция винаги се поставя в частта на таза, където по принцип е най-голямото натоварване. Разбира се, на пазара се предлагат и рамки с механизми за повдигане от към краката, от към главата, за да ви е по-удобно да гледате телевизия и други варианти с доста по-иновативни държачи на самия матрак. И така, това бяха рамките. Нека да поговорим какви са предимствата им и с какво те помагат на вашия сън и вашия матрак. Сега искаме да споделим и за предимствата на подматрачните рамки. Първото и най-важно според нас предимство е, че те добавят комфорт и мекота към матрака ви. Когато говорим за комфорт, той разбира се е много важен, за да може да се наспим добре. Второто предимство е благодарение на тези ламели, те поемат голяма част от натоварването на матрака, съответно удължават значително живота им. Накрая, но не на последно място по значимост, тези разстояния между ламелите. Те спомагат за циркулацията на въздух и матрака ви да диша. Значително намаляват вероятността да се появи влага и муха в матрака ви. И накрая искаме да дадем съвет на хората, които са решили да спестят от подматрачна рамка и да си сложат цяла плоскост на леглото си. В голяма част от случаите с тези плоскости се появява мухъл и влага в матрака. Затова
Най-малкото, което вие трябва да направите, е да надупчите на колкото се може повече места тази плоскост, за да може поне малко матрака ви да диша. Това беше от нас. Надяваме се да сме били полезни. Харесайте, коментирайте видеото или просто го споделете с приятел, който си търси матрак. До скоро!